Здравейте, днес сме на тема Star Wars Rogue One, тъй като той буквално зави на целият интернет, като изключително огромно внимание обърнаха и нейл арт творците. Беше буквално лавина в Instagram и в Pinterest и реших аз да се възползвам от това нещо и да ви покажа как се прави този дизайн. Като начало използвам за основа черен лак и бял лак. Белият се слага на средните на безимения пръст, останалите пръсти остават в черно. Като специално за тях, с тънка четка и лакове за рисуване, се подготвят едни малки звезди в галактиката. Сребърен лак на Golden Rose с плоска четка, като малки блестящи моменти. Реших да пробвам отново лаковете с тънка четка за рисуване, но не останах особено очарована. Самото качество на лаковете не е добро и не знам защо и преди съм направила това нещо. Очевидно нищо не се е променило между времено. За самите бели герои от филма използвам черен лак с тънка четка, като самият дизайн се прави така, както аз съм го показала на самото клипче. Това е най-лесният начин и се получава максимално изчистено, така че да бъде лесно да се направи и с лява и с дясна ръка. Може би и с лявата ръка ще отнеме малко повече време, но пък за сметка на това се получава. Тъй като когато аз си направих този дизайн, успях и на двете ръце да се го направя и се оказа еднакво успешно. И в общи линии това е. Запечатва се с топ лак, както знаете, така че да се получат блестящи нотите, но това е целият дизайн. Не си набързо, максимално ефектно. Ето чашата, която ме вдъхнови за самия дизайн на звездите на ноктите. Това е Star Wars The Force Awakens, тъй като, да кажем, е един леко детински филм, но пък му обърнах необходимото внимание, както и на всички стали Star Wars. Ако самият маникюр ви е харесал, клипчето ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала. Ще съм изключително благодарна, ако до средата на годината стигнем 500 човека. До чу!